Шокиращ теч разтърси цяла Германия. Алис Вайдел наскоро разкри невероятни неща за Мерц и неговата съпруга Шарлот. Става дума за власт, влияние и въпроса докъде е готова да стигне Шарлот Мерц, за да задържи съпруга си на върха. Останете с нас. Ще бъде вълнуващо. От слухове за кандидатура за съдия в Конституционния съд до незаконно претърсване на дома ще разкрием какво наистина се случва зад кулисите. Да не губим време и да преминем направо към същината. Нашият федерален канцлер Фридрих Мерц отново предизвиква усещане за срам. В интернет циркулират безброй видеа, в които той е усмиван, критикуван, а дори и обиждан. Обикновено той приема това спокойно. Но когато обикновен пенсионер го нарече Пинокио във Фейсбук, границата е премината. Мъжът просто написа под полицейско съобщение за предстоящото посещение на Мерц в Хайлброн. Пинокио идва в Хайлброн. Няколко месеца по-късно, през февруари 2026 година, той получи писмо, в което криминалната полиция го информира, че е започнато разследване за клевета на основание параграф 188 от Наказателния кодекс. Десетият параграф, въведен през 2021 година, предвижда наказание за обида на политици, ако това значително затруднява тяхната публична дейност, до 3 години лишаване от свобода за обида, до 5 години за сериозно клеветене или очерняне. Междувременно Пинокио всъщност не е нищо друго, освен обвинение в лъжа, а именно Алис Вайдел формулира това в Бундестага по много по-пряк и остър начин. Тя нарече Мерц направо канцлер-лъжец, Люгенканцлер. За нея това не е обикновена обида, а обоснована критика. Който преди изборите обещава стабилност и финансова солидност, а после разхлабва конституционната спирачка на дълга, той умишлено лъже избирателите. Вайдел особено остро критикува факта, че разхлабването на конституционно гарантираната спирачка на дълга е било прокарано още от старото мнозинство в Бундестага. Тя смята това събитие за безпрецедентно и застрашаващо демокрацията. Настоящият бюджет не е нищо друго, освен оргия на задлъжняване за сметка на бъдещите поколения. Тя също така постави под съмнение милиардната помощ за Украйна и настоя първо да се облегчат собствените граждани. Председателката на Бундестага Юлия Кльокнер след това призова за повече сдържаност и заяви, че личните обиди и общите обвинения в лъжа нямат място в парламента. Въпреки това Вайдел остана непреклонна. Който нарушава предизборните си обещания, трябва да бъде подготвен за масова критика. В този случай Пинокио не е обида, а констатация на факти. Между другото, производството срещу пенсионера за Пинокио междувременно беше прекратено от прокуратурата. Изказването ясно попада в рамките на допустимата свобода на словото и острата критика към властта. Фабио Де Маси, между другото ляв политик, също разкри векс, че Мерц вече го е порицал. Какво всъщност е това поведение от страна на федералния канцлер? Да порицаваш други политици вместо да участваш в политическия дебат. Това е просто ужасяващо. Как Мерц се опитва толкова нагло да злоупотребява с властта си и веднага иска да криминализира всеки признак на подигравка. Но това изобщо не беше всичко. Полицията в Хайлброн наистина е подала на прокуратурата над 30 подигравателни коментара, включително безобидни, но остри забележки като «Лъжеш, баронът беше на път с държавния секретар», «Надутък». Също и Мюнхаузен пристигна, и то на орадейно топче. Дали Мюнхаузен идва на орадейно топче, или тук никой не се нуждае от лъжец? И именно това е причината Мерц да иска да въведе задължително използване на истински имена в интернет. Той буквално каза: «Искам да виждам истински имена в интернет. Искам да знам кой се изказва тука». Защо иска да знае кой си? Това би бил закон, потискащ обикновените хора, както се наблюдава в диктатурите. Но сега нека разгледаме скандала с Шарлот Мерц. Алис Вайдел вижда тук нещо повече от хармоничен брак. Говори се за елит, който контролира властта в Германия чрез своите мрежи и лоялност. Фридрих и Шарлот Мерц са част от тази система, която отдавна се е отдалечила от грижите на гражданите. Но какво точно им упреква Вайдел? Вайдел критикува, че семейство Мерц, заедно с хора като Урсула фон дер Лайен, са създали мрежа от власт и влияние, която достига чак до Брюксел. За нея не става въпрос за компетентност, а за лоялност към политическа каста, която се подкрепя взаимно. Шарлот Мерц не е непозната личност. Като опитен съдия тя получи признание, но на партийния конгрес на ХДИС в Берлин в началото на май показа различна страна. Сатиричното предаване ZDF Heute Show искаше да направи интервю с Мерц относно културата на лидерството, но репортерът Луц Ван дер Хорст
се натъкна не само на охранителите на Мерц, но и на самата Шарлот Мерц. Културата на лидерството означава първо да попиташ дали иска да отговори, каза Шарлот Мерц, докато отблъскваше микрофона на репортера. Сцена, която предизвика вълнение в интернет. Критици като IT-адвоката Чан Джо Джун я обвиниха, че прекрачва границите на свободата на пресата. Но дали това беше просто защита на съпруга типа или знак за нейното влияние зад кулисите? Тази сцена показва, че Шарлот Мерц не е човек, който се оттегля, когато става дума за съпруга Илей. Но докъде наистина би стигнала тя? Сега ситуацията става напрегната. Говори се, че Шарлот Мерц е разглеждана като кандидат за Федералния конституционен съд. Да, чухте правилно. Съпругата на председателя на ХДС като съдия в Федералния конституционен съд. Алис Вайдел нарича това чиста нечестност. Вайдел предупреждава, че ако наистина стане съдия в Федералния конституционен съд, това би било удар по независимостта на съдебната власт. Федералният конституционен съд се основава на своята неутралност. Но колко надежден би бил съдът, ако в него заседава съпругата на водещ политик? Този дебат не е нов. Подобни дискусии вече са се водили около съдии като Сузане Байер и Бросиус Герсторф. В случая с Шарлот Мерц обаче не става въпрос само за нейната правна квалификация, но и за символика. Наистина ли е тя независима? Или може би тя ще представлява интересите на съпруга си, но нещата стават още по-безумни. Друг инцидент повдига въпроси. Незаконно претърсване на 17-годишната председателка на ЮСУС в Зауерланд. Причина? Графити срещу Мерц преди речта на ХДС. И кой е в центъра на събитията? Може би предубеден полицай и Шарлот Мерц като директор на съответния окръжен съд. Факти. След графити насочени срещу Фридрих Мерц в Менден, полицията започна разследване. Главният криминален комисар, който е активен и в Стрелковата асоциация, е бил на място и е участвал в разследването, въпреки че не е бил официално назначен за това. Министърът на вътрешните работи Херберт Ройл нарича това прозрачно, че служителят е бил пристрастен. Претърсването на дома на младата политичка от ГСДП Нели Крусинска по-късно беше признато от окръжния съд за незаконно. Не е имало достатъчно първоначално подозрение. А какво става с Шарлоте Мерц? Тя твърди, че е научила за случая едва през септември. Но ГСДП говори за загуба на доверие в правовата държава. Алис Вайдел използва този случай, за да засили критиката си. За нея това е поредното доказателство за връзките между политиката и съдебната система под ръководството на Мерц и компания. Алис Вайдел отива още по-далеч. За нея Шарлоте Мерц е само елемент от по-голямата картина. Тя говори за елит, който се подкрепя взаимно и оставя гражданите на страна. В този контекст името на Урсула фон дер Лайен се споменава многократно. Вайдел твърди, че такива политици като Фридрих Мерц и техните семейства вземат решения, засягащи милиони хора, без сами да усещат последствията от тях, докато пенсионерите се борят за пенсиите си, а семействата страдат от нарастващите цени, тези хора си осигуряват елитни позиции и влияние. За Вайдел това е система, която подкопава демокрацията. Шарлоте Мерц и Урсула фон дер Лайен за нея са символ на политическата класа, която се страхува от критика и защитава властта си на всяка цена. А вие какво мислите? Дали Шарлоте Мерц наистина представлява заплаха за независимостта на съдебната система? Или може би този скандал е бил раздухан, за да навреди на Фридрих Мерц? Алис Вайдел намери ясни думи, а дебатът е далеч от приключване. Напишете ни вашето мнение в коментарите. Харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да не пропуснете нищо ново. Благодарим ви, че бяхте с нас. Останете критични, останете информирани. До скоро в следващото видео.